И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Brawl Stars. На тази игра ще играем на футбол. Сега ще играем с този човек. Той е богаташ. Дано да спечелим. Ако спечелим, в края на видеото ще ви покажа, че спечелих нов скин на Colt, Ангел от Colt. Сега да започваме. Не може ли да вкараме един гол? Добре, че вкарахме гол. Everything's for sale. Добре. Това ще е трудно. Така. Все още сме за един гол вкарали. Най-сетне. Победихме! Сега е време да ви покажа новият ми скин. И така, време е да ви покажа новия скин на Colt. Сигурно и вие сте го спечелили. Ето този е. Имам три, ето този, ето този. Днес спечелих ето този. Сега ще ви покажа откъде. Влизаме ето тук, в шоп, където там се избират какво си купим и така. Ако чувате някакви странни звуци, от комшиите са. Но аз ги спечелих днес ето тук. Ето тук го спечелих това и така. Време е за още едно ниво. Така. Това е отвън тези шумове. Но сега аз ще играя с Крол. Спечелих го, познайте откъде. Имам нещо тук. Само да видя. Добре. Познайте кое ще си сложа. Пишете в коментарите кой ми е любимият герой, ако познаете. Така. Ще играем отново на футбол. А в края на видеото ще се случи много хубаво нещо. Наводних ето този. Добре. Да започваме. Защо? Все още не сме вкарали гол. Ако искате да знаете. Но вкарахме, току-що вкарахме гол. Айде започваме. Победихме! Нека да видим какво е станало. Да, аз тук наводних. Да, отрових с моята отрова. С отровата на Крол отрових Роза. Но стар плеер е друг. Издвайсаха пъти. Подарък. Добре. И това е вече краят на видеото. Така. Затова в краят на видеото вие спечелихте нов стикер на Brawl Stars. Цъкнете на линка и вече сте го спечелили. Чао!